Здравейте, приятели! Името ми е Тони и днес ще ви представя един от най-новите модели на Q-Acoustics M40. Някои от вас сигурно са гледали нашото ревю, което направихме за M20. Това реално е най-новия модел, по-голямото братче на M20. С други думи, не е shelf, ами си е floor standing, 71 см активни колони. Те разполагат с 3 говорител във всяка колона. Общо изходната мощ е 50 W RMS, до пик стойност стигат до 100 W мощ. Говорителите са както следва. Един говорител във всяка колона, който е 22 мм или 0,9 инча и два, които са съсредоточени върху средни и ниски, които са по съответно 5 инча или 125 мм. Като входове и изходи съответно, самите колони са абсолютно същите като M20. Имате оптика, имате вход за чинчове, тъй че дори може да закачите, ако желаете, и грамофон. Важно е да се спомене, че грамофонът трябва да има фонопредусилвател или ползвате външен фонопредусилвател. За целта за фонопредусилвателите може да гледате другото ни видео. Отново имате налични USB, тъй че може да се го закачите директно към компютър, или оптика, като вход. Както споменах, това са активни колони и управлението става чрез една от тях. Вече вие може да изберете дали това да е дясната колона или лявата колона. Трябва да прокарате кабел между двете, който идва в комплекта. Той е късичък от около 2 до 3 метра, тъй че ще видите спецификациите. Не го помня сега. Управлението също така може да става чрез копчета отгоре. Имате усилване, намаляване или да изберете какъв е входа. Входа може да бъде също така и Bluetooth. Подобно на M20-ките и тези, за съжаление, предните решетки не се свалят. Ако желаете да ползвате Tidal или подобна стриминг платформа, било то Roon или нещо подобно, и искате да слушате lossless формат, реално няма да може да го направите, защото те поддържат само Bluetooth вход. Но ако пък искате все пак да слушате Tidal с тях, тогава ще ви трябва допълнително стример. Стримера, както споменах, може да го закачите било то по чинчовете или по оптиката, в зависимост от вашия стример. Нямат wireless под формата на Wi-Fi, само Bluetooth. Тъй, че пак може да го закачите чрез телефона и да си стримвате от телефона, но винаги се препоръчва, ако можете да сложите допълнителен стример, който си е с Hi-Res файл, ще се звучи доста по-хубаво. Що се отнася до звука, това винаги е най-субективното нещо, което винаги ни се случва, което така да говорим, е най-субективно, но за цена от около 1600-1700 лева, трябва да се види в сайта колко е в момента, тези колони вадят изключително приятен бас. Мисъл, баса за хората, които да чуят бас да изпъкне, може би това е един от моделите, които в момента са ми изключителен титуляр. Но, както винаги сме споменали, звукът е най-субективното нещо за това какво правиме. Идваме на място в магазина и слушате, за да сравните тези колони, да ги сравните с някой друг модел на Q-Acoustics, да сравните с някой друг модел на Helac, KEF, Golden Ear. Ще имаме хубаво подробно ревю също така и на Golden Ear съвсем скоро, за да видите тези чудовища, тези огромни колони, какво е преимуществото и за кой са предназначени. Кое бихте избрали за вас? Големи колони или малки колони? Споделете, интересно е да разберем. Също така, ако искате да ги чуете и направите сравнение, винаги може да дойдете в магазина и да ги чуете и тях, и другите. Съвсем скоро шоурумът ще е напълно готов. Надявам се в момента, в който това видео излязъл, вече да е напълно готов и да може да слушате всичко навързано. Скоро ще направим точно и видео как ги използваме с Roon. Но за да използваме Roon с тези колони, ни трябва стример. И така. Аз бях Тони, до следващото видео.